Здравейте, аз съм от Интерматрак и днес ще ви представя терапевтична система Вертора. Всеки от нас е страдал от болки в кръста и гърба, а с тази система с едни 40 минути лягане на ден може да спестим всяко едно такова усещане. Терапевтичната система по принцип е предвидена да се използва върху земята, но тъй като сме в магазина и ще я представим изложена върху матрак. Има лепкаво покритие, което може да залепне за всеки един пот, а също така всички кълъфи са направени на ципла за по-лесна поддръжка. Сега ще ви представя и как се използва. Така получавате обтягане на гръбначния стълб. Постоите неподвижни в продължение на 40 минути и болката изчезва. Както видяхте, краката ми бяха повдигнати на тази възглавница, като винаги следваме етикета Вертора за правилна позиция на системата. Също така и тук, като таза е винаги на това възвишение за максимално обтягане. А възглавничката е мъничка и медицинско тествана, която също разтяга пришлените в врата. Системата дава 20% обтягане на гръбначния стълб и повишава циркулацията на кръв. Така оросяването на крайницата се подобрява. А сега, тъй като изгледахте това видео, ще получите и 10% отстъпка с код VERTE10.